Имаме реакции и в парламента днес. Ще имаме включвания от кулуарите, така че подробности малко по-късно в рамките на предаването. Сега, пореден ден, сръбските медии не спират с информациите си за хванатия български шпионин в Босилеград. Дори намесиха и български дипломати, които вече ви съобщихме в западните покрайнини. Беше арестуван 61-годишният Любен Григоров, който е подозиран в шпионаж в полза на България. Той имал за задача да събира информация за числеността, кадровата йерархия, въоръжените сили и тяхното разположение в Южна Сърбия. По тази тема поканихме Милен Киремечиев, бивш заместник министър на външните работи. Здравейте, господин Киремечиев, и доцент Спас Ташев от БАН. Също експерт, международен наблюдател, особено тук на Балканите. Често сме си говорили за Северна Македония, сега обаче малко ще се изместим на картата и ще се фокусираме на Сърбия. Изненада ли ви това, че всъщност за България се заговори, че има шпиони? Аз си признавам, се изненадах, че в случая говорим за задържан човек, българин в Сърбия, който е обвинен в шпионаж в полза на България. Господин Киремечиев. Ако България пренебрегва това, което се случва на западните граници и се вторачва изцяло на изток и пропуска най-бързо милитаризираща се страна на Балканите, която е Сърбия, това би било много безотговорно поведение от гледна точка на нашата национална сигурност. Аз не знам дали въпросният господин точно е бил в основата на такова твърдение за шпионска дейност, но България трябва на всяка цена да обърне внимание относно бързо растящата, тиха, но много бързо растяща милитаризация на Сърбия. Какво имам предвид? От 2019 година Сърбия увеличи своят бюджет за отбрана с 70%. И той вече се равнява на 1 милиард и половина евро всяка година. Сърбия, знаете, получаваше през годините един от най-големите окомплектовани системи за отбрана и въоръжение от Русия. След започването на войната в Украина, Сърбия подписа договор за доставка на един от най-модерните дронове Байрактар от Турция. Сърбия също е един от най-големите купувачи на Балканите на китайски системи за противовъздушна отбрана. Те закупиха 6 транспортни самолета китайски и сега в момента инсталират противовъздушни системи китайски, които да защитат основните градове, които са Белград, Ниш, където знаете, че явно върви скандала, и Нови Сад. В момента сръбското военно производство бълва с много висока техника на много високо ниво и Сърбия разполага с 3 напълно оборудвани дивизии с най-висок степен на въоръжение. Това няма как да не притеснява България, при положение, че Сърбия също е и плацдарма на най-голямата мрежа на руското разузнаване на Балканите. Замислих се обаче, пропуснали ли сме момента, в който да си фокусираме усилията над това да анализираме и наблюдаваме какво се случва в Сърбия, от една страна, от гледна точка на външно министерство, службите. От друга страна, реакцията сега по повод този случай, обвинението в шпионаж на външното министерство, пак на властта под някаква форма липсва ли? И прехвърлям думата след това. Аз смятам, че би трябвало и според мен е така, нашите служби да проявяват интерес, защото да довърша изречението си, Сърбия, бидейки базата на най-голямата разузнавателна клетка на руското разузнаване на Балканите, се вижда, че нейната политика е изцяло ненасочена агресивно говорене, особено на президента Вучич и на неговият дясна ръка, шефа на тайните служби Александър Вулин, насочена срещу България, и разбира се, скарването и продължаването на влушаването на отношенията между България и Северна Македония са в целите на сръбското разузнаване, разбира се, и на руското. По отношение на реакцията от външно министерство, чисто на дипломатическо ниво или някакви действия от страна на властта? За момента няма повдигнати реални обвинения, за да може да се... В момента, както виждате, по-скоро медийни изяви. Добре. Но те много лесно, много бързо попиват в тази среда, която има в сръбските медии. Добре, доцент Ташев, какво виждате вие в този скандал, в всичките му възможни посоки? И това, което каза господин Киремечиев, целта, стигаме по-далеч, целта наистина ли е Северна Македония и според вас? Първо, Белград... Или поне една от целите? Белград никога не се отказва от Северна Македония, така че ние не можем дори да говорим за нова цел на Белград
в посока юг. Съжаление, по-скоро ние проспахме времето и вярвахме, че там текат процеси на демократизация и реално скъсване на тази пъпна връв, която свързва управляващите с, в Скопие с Белград и Москва. Очевидно тази наша преценка не е била правилна. А като говорим за изненади по отношение на тази публикация за шпионажа, през последните години се наблюдаваше ескалиране на езикът на говорене срещу България, в това число и в устите на най-високо поставените лица в сръбската държава. Дори бих казал, че не се търсиха конкретни поводи, да кажем, една инвестиция на западна фирма, която е и в България, и в Сърбия. Се прави съпоставка, че в Сърбия са били по-добре вложени средствата. Нали, няма да визирам конкретната верига магазини, но очевидно е, че ставаше въпрос за подграване на общественото мнение. И в конкретния случай това е опит за послание към сръбското общество, че България е врагът. Между другото, особено в района на Ниш, Пирот, имаме според мен концентрация на новини с антибългарско съдържание. Тоест, ако ние говорим за антибългаризъм в публикациите на медиите в Северна Македония. Да, за това по-често говорим. Абсолютно да. Същата ситуация е и в района на изток от река Морава. Тоест, сърбите по никакъв начин не са се отказали от този свой Б-комплекс да критикуват България. И като говорим за шпионаж, аз бих казал, че според мен, каза го съжаление, България е разградения двор. По-скоро може да говорим за сръбски шпионаж България, отколкото за български в Сърбия. Отдавна алармиран, че в България, в Северо-Западна България, непрекъснато идват сръбски емисари, които агитират българското население, че те не са българи, че това са сърбошопи, торлаци. Дори през последните две години Сърбия официално лансира тезата, че в България тя притежава 30 000 сръбско малцинство. Това очевидно е подготовка на сръбското обществено мнение за някакъв дългосрочен конфликт с България. Би трябвало тук да се вземат мерки в тази насока. Слушам ви и двамата и всъщност стигам до извода, вие ми кажете дали той е правилен, че всъщност това е една стратегия, която дълги години се подгрявала и в момента започваме да виждаме лека по лека резултатите. Да. Така, аз само ще добавя и последната атака, която дойде към България. Имаше официално изявление, че 90% от мигрантският трафик, който стига в и преминава през Сърбия, е генериран от България. И затова Сръбското министерство вътрешните работи увеличава своята численост по близост на границите с България. Тоест, те оправдават с това увеличаването на численият състав на армия и жандармерия и полиция по граница с България. Така че това е целенасочена стратегия, която Сърбия има и на изток, разбира се, и на запад. Основната и цел, разбира се, е Косово и основният проблем, който може да стане горещ, е там, защото все пак България е страна член на НАТО. Всъщност Сърбия е заобиколена само от страни членки на НАТО, така че тя е единственият анклав между това море, така да се каже, от военна солидарност. Но това не и пречи тя да използва максимално своята политика, от гледна точка на дезинформация, на конкретни поводи, да изпраща антибългарски послания. И отново казвам, основната и цел всъщност е Северна Македония и тя да се превърне малко или много на модел, какъвто би искала да бъде Сърбия. Тоест, проруски настроена страна, която, да, може би е в момента член на НАТО, но перспективата из евро-членство остава много далеч в бъдещето. Така че Сърбия, предположение, че предстоят и избори в Северна Македония, ще бъде още по-активна в своята антибългарска риторика. Да завършим точно с Северна Македония като целта. Възможно ли е наистина Северна Македония да се поддаде изцяло на руското влияние през Сърбия? Тя към момента е изцяло... И къде е угодата тук за Сърбия, обаче, да кажем? Сърбия е създала свой геостратегически план за Балканите, наречен Отворени Балкани. Или в скобички сръбски свят, както имаме и руски свят. Това е един мини руски свят, копия на Балканите, сръбски свят. Аха. Северна Македония е част от него и то е активна част. Непрекъснато се правят срещи на високо ниво между двете държави в рамките на това партньорство. И Сърбия се опитва да го лансира като някаква алтернатива на членството на Северна Македония в Европейския съюз.
От тази гледна точка ние сме за критикувани до толкова, доколкото нямаме проактивна политика. Ние очакваме властта. Ние не решихме да си направим един микро български свят, питам аз. Ние нямаме нормална комуникация по вода и по, извинете, по суша и по въздух, пък камо ли да се опитваме да правим някакви опити за близко сътрудничество. И двете страни, и Сърбия, и Северна Македония в момента вървят абсолютно по пътя на антибългарските настроения. Отново казвам, предстоящите избори в Северна Македония ще бъдат ескалацията, еманацията на тези настроения. И само един пример да дадем на зрителите. През 50-те години българското национално малцинство, което е било признато в Сърбия, е 64 000 души. Сега? Според последното приброяване е към 12 000. Може да си направим извода колко пъти е намалено, като вярвайте ми, тези хора са там, но те са в процес на асимилация. Имате ли информация дали тези хора да са подлагани на някакъв Разбира се, натиск. Те са в процес на асимилация. Там да бъдеш българин се изисква до някъде смелост да се декларираш. Насърчава се това да се пишат югославяни, все още Югославия изчезна, но при прибояването все още се появяват лица, които се идентифицират като югославяни, което е един от парадоксите. Така че... Какво може да направи държавата и финал поставяме, господин Кирамичев, като действия, мерки? България, според мен, проспа възможността да покаже силна позиция, говоря през годините. Ние по-скоро сме така меката боксова круша, т.е. понасяме ударите, без да отговаряме адекватно. Според мен, България като първа стъпка трябва да извика сръбския посланник в външно министерство за консултации, да, за разговор повече с него, да, за повече информация. Това е показване все пак и на дипломатическа сила. Благодаря ви, господа. Беше много интересно, защото рядко, между другото, сме се фокусирали над случващото се в Сърбия. Сякаш в фокуса и под светлините на прожекторите са отношенията ни обикновено с Северна Македония. Обаче от този разговор аз разбрах, че не е по-леко и лесно за сънародниците ни в Сърбия. Да. Тепърва ще говорим по този въпрос. Благодаря ви. И сега, уважаеми зрители, отиваме към една реклама.